Да, само че момент не можете да говорите, докато не сте в игра. Не, това ще бъде днес. Day, levels, сега, ако искате да имате in-game меню, ще трябва да напишете малко на VelScript. Не е задължително, просто може първоначалното ви ниво да е нивото с менюто. Ако все пак ви се занимава, погледнете в официалната документация как може с VelScript да си извикате менюто, примерно с бутон Escape по време на самата игра. Сега, ако натисна Play, ще ми се даде едно ниво, ако натисна ляво, ще ми се даде второто ниво. Next излизаме. Тук е климент секвенса. Така, първо обаче ще ви покажа как се имплантира как се имплантираме флаш файла. Значи това е контент браузъра. Избирате Import и Game Content, къде казахме в това папка. Game Flash. Вау! Flash. Тест не е тест. Store menu UDK SWF file. Окей. Избирате му къде да ви го отида. Окей. Трябва да го свърли. Моля? Трябва да го свърли. Писал? Да, разбира се. Беше пълно. Сварите да заактивирате, качвате в съответната папка. Качвате да се на папка. Значи, в мен случай в D, Браво! Unreal, GTK Game, Flash и името на папка, както искате да се казва, моите стола меню и това е меню UDK SWF. Опции, които как да направим сега останалите неща? Значи искаме наляво главна. Искаме да се покаже това да се изглед. Флаша, ако искате да отидете нещо, е да файла и този Флаша, ако искате да се занимавате да закривате някой друг. Колеги, отзад малко потихче. Така, значи, поемем New Event. Тук
трябва да сложим и New Action GFX NUI. Мисля, че беше OpenGFX Movie. Значи това, което Flash Power се води GFX или Graphic Effects Movie. Така, свързвате едно. Като тук имаше някакви опции, които трябваше да се сложат. Трябваше да бъде в конкретна папка и няма значение. Кое? Да, в папката UDK Content, извинявам се, UDK Game, Flash. Това го обясних как Там ли го записах? Всички ли успяха да се справят с Flash? Не още. Значи да изчакам. Така, UDK тройката е малко капризен. Сега, след като си избрали менюто, Ще има въпрос, може? да, Да се автоимпортира някакви фични лекарства и допълнителни. не. Значи, стоили сме в Kismet Level Loader, т.е. зарадило ни се нивото и искаме OpenGFX Movie. И тук на опциите на GFX Movie да пита кое Flash Movie трябва да се заради. Предполагам се усеща как става и стоят ви в контент браузъра. Ако не мога го намерите, цъкате на отгоре UDK Game, пишете тук в Search Bar меню и на меню UDK и ще ви излезе. Така, селектираме менюто, отваряме Kismet и тук на OpenGFX Movie възела. Да, ти знаете с ръка и той ще ги стоява. Десен бутон, Action, GFX, OpenGFX Movie. Между другото, аз не ги помня на изостъпния стил. Но като сетите, че това е действие, търсите го в действие. И като сетите, че това е User Interface, търсите го в User Interface. Мисъл, максимално логично са направени нещата. Окей, има някакви неща, които трябва да ги знаете. Но по принцип, дали са максимално така логично да ги подвиждат. Така, в GFX Movie, за да допускаме си мувито, тук ставахте се някакви отгледки, като мисля, че е Take Focus за менюто. Къде го скажеше? Не това. Да, вие мисля, че беше само Take Focus. Трябва да им дали ще стане. Показваме си менюто, само какво имаме? Имаме и бутон на играчи, т.е. може да се движи. Може да отглеждаме с мишката, те неща трябва да внимателни. В момента като тиснем на play, на ляво, нищо не става. За тази цел, който ще спрем движението на играчи. Това как мога да го направим? Миналия път споменахме, въпреки че не се получи. New Action, Toggle, Cinematic Mode. След като ни отвори GFX Movie, искаме Toggle Cinematic Mode. Да не мога да се мърдаме. И на таргет какво трябва да дадем? Кой е нашия таргет? Layer. Как си добавим плеер? Десен бутон. Кой е плеер? Action ли е? Condition ли е? Variable или Event? Variable. Добре? Layer. Хубаво. И сега ако искаме плеер, добре. Дисейваме движението на всички играчи, няма проблем.
Disable movement, disable turning, hide there, hide body, добре, сега какво ще стане? Така, вече нямаме движение. Моля? Пък и са бъдни. Да. Нямаме движение, имаме само движение на курсора, съответно визуалния фидбек, който е визуалния фидбек идва от флаша всъщност. Това с изстрелването на иконите. Това мине курсора. Дет се вика до тук добре. Сега тук нататък какво правим? Следващото нещо, което трябва да направим е да хванем ивентите. Само че се отворя малко. Да хванем ивентите, които трябва да обработим. Сега тук съм махнал всичко, в смисъл под формата играча. Съм оставил само небето. Така, тук всичко е точно. Единствено на Toggle Cinematic Mode можем оставите го всъщност за момент така, защото няма да правим. OpenGFX Movie се остава също така. Те колко сме го дали. Добре, тук всичко трябва да е човек. Така, след това имаме две FS команди, които ще ги направим една сметка. Значи казахме, че менюто комуникира с engine посредством FS команда. New, Action, Близко беше. Екна за окъмен. Това да е FS команда, само защото къде беше. Значи това е на event. Къде съм готов new event и на GFX FS command. И сега името на FS командата. Значи първата ни команда е WallMap, другата е ExitMap, значи има две FS команди. Значи ще направим първо тази за ExitMap. Значи пишем FS команда точно така, както е в Flash Player. ExitMap. И ни трябва Movie. Т.е. за кое Movie се отнася. Ами, вариантите са два. Да видим тук кое е Movie и да го копираме. Другия вариант е да изберем нашия секвенс тук. И да цъкнем на зелената стрелка. И двата варианта са окей. Така, като припадим тази FS команда, след само ще ги махнем. Самите FS команди са? Само да ги за да искаме тази FS команда, нищо няма да се случи. Защо? Защото трябва да изпълним инструкция към engine, т.е. call of flight. Значи тази FS команда, в случай искаме да действа конзолна команда exit и quit. Те са бутон new action. Значи конзолната команда е от Action, Miss, конзол команда. Така, някой цъкал ли е да види какви команди има в това новело? Случайно някой да е разцъкал? Конзолни команди, които може да вкарат това. Тът бил, тът път съм бил.
Значи имате една команда, която е примерно quit. Тя влезе и излизане от играта. Така се може да попълва. Ако натиснем конзолата и напишем quit, вие излизате играта. Това искаме да направим, само че с меню. Как става? Значи тук на конзолната команда пишете името на първата команда и на случай тя е една. Таргета, за който ще се изпълни, това не е играча. И инпута ни е условието, ако е задействана FS команда. А FS командата ExitMap се задейства, когато натиснем бутон Exit. Това отново е от Flash. Казвам го и мотивка. Да, свързвай всичко до тук. В момента, в който пуснем нивото и натиснете Exit, трябва да кажете какво става. И да се отиграте. Само, че тук имате в момента Disable Input, това не трябва да става. Става, бе. Принципът на Cinematic Mode не му дадете Disable Input, само маките в момента по Disable Input. Няма да ви приема input от менюто. Стана Cinematic Mode, махте от метода на Disable Input, да ти го оставите. Така, още един път. Заводили сме... Заводили сме контент браузъра. В Kismet сме дали един level loaded, т.е. когато се зареди нашето ниво. След това в Cinematic Mode ще го сложите преди или след, мисля, че няма разлика. Тук съм го сложил преди, това в Cinematic Mode, на което единствено махте от метката на Disable Input, да може да приема input от мишката. Target казахме, че е All Players, т.е. променива с играчите. И след това имаме един възел, който е OpenGFX Movie, това е флаш файла. И на OpenGFX Movie сте избрали кой файл това се изпълни, както казахме, избирате го от контент браузъра и с зелената стрелка го разпределяте. И задължително избирате от метката Take Focus. Ако премахнем тази от метката Take Focus, по принцип, ако имате други неща на бекграунда, никога няма да се покаже. Така, и тук на всички сценарии, това са с излезането от играта. Не. Лошо от него. Днес има още малко работа. Трябва да видим как се задим едно ниво. Това си пак Kismet-а. И както е тази, значи това може да и купирате. Тези двата много. Само че този път FS командата няма да е ExitMap. А това е командата на Chicago Map. Това е FS командата и конзолната команда, че да не това беше. Конзолната команда е Open, името на нивото. Сега името на нивото, примерно може ползвате DMDEC, може би и на Open. Тези, които завършат на UDK, да ползват просто някое ниво. Това съм направил. Значи отново, FS команда, този път командата обаче е Rollmap. Конзолна команда, която ще се изпълни и на командата пишете Open на разстояние името на нивото. Като казвам, нивата може да ги видите от
в Open може да видите някакво ниво, което си зададите. Но на Examples имате и също и това. Защо обяснявам? Така, и сега като тиснете. В момента, ако натисна play, ще ми зададе някакво ниво. Така малко като подробност. Значи това с зареждането на нивото действа единствено ако сте в Game Mode. Тоест не в както в Editor, ако натисна, че Play on PC. Така, в момента ако натисна X ще излезе, но ако натисна Play, ми се вежда друго ниво, тъй като е малко нивото, много бързо да звучи. И между другото, това е нивото за следващия път, това е такова за следващия път, където ще играем с ботове. Това е малко тежи просто. Променим самия държане на ботката, да се по-лесно с ботове. Ботове за следващия път. Искам само да илюстрирам. Може да видите DMDEC, къде сега ще видим къде е нивото DMDEC. Това DMDEC. Значи, изгизме на Open, няма пишете Tutorial, ще напишете DMDEC. Това е едно от Unreal Tournament мотивация. Сега ако натисна Play on PC, излезе ми нивото, натисна Play, избил, завежда. Да, защото е по-голямо ниво, тук не справя да ни излезе ниво логин скрина, който в момента не излезе, но тук не справя да излезе логин скрина, сега в момента се чуди. Така трябва да изглежда едно външно ниво. Само показвам. Само че мисля, че нямам противници. Ето сега, примерно, имате такова. Dead Closing Volume. Значи течност, забавено движение, плюс хелп препада с всяка една секунда. Pain Closing Volume, няма се. Сега сме малко още в тази вода, била ако ще бъде хвалим. Така, ще толкова. Не се отсмоняваме. Трети път обяснявам. Отново имате FS команда. Този път е Load Map и тя съответства на там бутона Play. И тук на Open пишете нивото, което ще искате да заведите. Сега за вашата игра, тъй като обяснявам още един път. Flash е остаряла технология, ползваме само за проекта в момента. Трябва да имате нещо подобно, даже може да си го копирате. Позволявам, ако искате да правете ново меню, няма никакъв проблем, дай ще ви дам бонус точки, ако си направите ново меню. Имате един бутон, значи първо ви се зарежда, като стартирате играта, ви се зарежда нивото с менюто. Първият бутон ви е Play, да речем, и ви зарежда първо ниво. Ако имате второ ниво, може да имате бутон с второ ниво. И един бутон Exit, който излизате от играта. И повече не искам. Ако направите повече, това ще е само в ваш плюс. Но не изискам повече за самия проект. И тъй като, както казах, няма да добавим много с технологията, сега ще мина и ще ви помогна, ще ви дам съвети за самите игри, ако едността разбира се. Но първо въпрос, имате ли по създаването на меню? Да.
Приключваме с това нещо, само да спра.